Направо не ми се сега да искам да ви кажа. Видеото, което подготвя на финалната права, тъй като искам да го направя както трябва, реших да си направя едно интро. Аз да съм като всички останали в стадото. Тук да излизал, там да излиза. Имам идеята, обаче трябва да направя в After Effects. Пак ние с тази програма много не се обичаме. И знам, че като вляза в нея ще получа нервна криза. Но, моля ви се, стискайте палци да се получи, защото само това остана и да подбера една хубава музика за видеото, тъй като ще презентирам дизайна Кракен. Там съм показала целият процес от А до Я, тъй като вече мострите са готови. Станаха брутални. Надявам видеото да ви хареса. Много се надявам, защото се постарах наистина да го направя този път малко по-професионал. Но да, стискайте палци, то с After Effects. Тук яко се чупят неври. Ето, аз почнах и положението е сериозно. Моята идея е всяка една буквичка лупва или просто като все едно натискаш някакъв бутон и изкачат някакви букви, да излиза малко по-динамично, отгоре, отдолу или от някъде отстрани някакъв ефект, който така да разчупи. Идеята отдолу, нали, ще има още едно допълнително надписче, което може би ще представя. След това, целият общ надпис ще го направя да изчезне като в мъгла или като някакви се разпадащи си частици. Признавам си, не съм някакъв мастър на After Effects с помощта на изкуствения дефект и се надявам да се получи. Единствено не знам, трябва да е на прозрачен фон. Идеята е, съм виждала на доста клипове в YouTube, си презентират, почва самото видео, излизат дали надписи, просто някакъв надпис с някаква информация. Така че искам нещо такова да направя, но там виждам, че нямат този бекграунд отзад, черния цвят. Това не знам как ще стане. Предполагам, че добрият приятел изкуственият дефект ще каже. Това е финалната права. В петък да може да гледате новото видео. И ще чакам обратна връзка. Видеото стана. Ако се питате къде го прави, в DaVinci. Станете на линия, както обичам да казвам. Ако всичко днес се получи, най-вероятно петък видеото се качва. 10:30 след работно време, да имате време да гледате, да нямате оправдания. Ми не съм го гледала или гледала. Да разправяме ръчно. И така. Моля ви се, стискайте палци, защото иначе направо си фърлям дипломата, дето я нямам.